Затвори очите за момент. Поеми дълбоко въздух и почувствай как всичко, което не ти трябва, се отдръпва назад. Това послание идва към теб точно сега, не случайно. Първата карта, която излиза, е колелото на съдбата. Седмицата ти започва с движение. Нещо, което беше блокирано, се отпушва. Това може да е разговор, решение, шанс или човек, който се връща в живота ти. Колелото никога не се върти случайно, то ти показва, че съдбата влиза в твоята посока. Очаквай промяна, която ще те изненада, но ще е в твоя полза. Втората карта е кралица Пентакли. Тук енергията става по-земна, по-стабилна. През следващите дни ще усетиш контрол. Контрол над финансите, над мислите, над ежедневието. Това е карта на практичния успех, на мъдростта и на стабилните решения. Тя ти казва: спокойно, справяш се. Държиш всичко в свои ръце. Може да има добра новина, свързана с работа, пари или проект, който от дълго време чакаш. Третата карта е рицар на жезлите. Тази енергия те побутва напред. Това е импулс, страст, желание да направиш крачка и да не се страхуваш от резултата. Тази седмица ти ставаш по-смела, по-решителна, по-ясна в намеренията си. Ако планираш пътуване, промяна на работа, ново начало или разговор, който отлагаш, ето ти зелена светлина. Рицарят казва: действай. Времето е сега. Последната карта е Слънцето. Най-благословената карта в колодата. Това е радост, лекота, успех, яснота. Това е знак, че въпреки моментите на съмнение, ти ще видиш резултат, ще видиш отговор, ще видиш светлина. Нещо хубаво се приближава към теб и то по-бързо, отколкото мислиш. Седмицата ти носи промяна, стабилност, движение и успех. Нищо не е случайно. Това послание е за теб, защото душата ти го е извикала. Запази тази енергия и бъди готова, най-доброто тепърва идва.